Руският патриарх Кирил ще посети България за 3 март. Това съобщи официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова, цитирана от ТАСС. Захарова заяви, че за участието в основните тържества по случай 140 годишнината от освобождението на България от турско робство, на посещение в страната се планира да отиде патриархът на Москва и цяла Русия Кирил. Тя отбеляза, че програмата на визитата на патриарха се подготвя. Тя също така каза, че Русия и България активно контактуват по линия на парламентарните, църковните и различни ведомства. Плодотворно се развива сътрудничеството и на регионално ниво. Има раздвижване в търговско-икономическите връзки, допълни дипломатът. Припомняме, че празничните мероприятия, посветени на 140 годишната от освобождението на България, вървят с пълна сила от 2017 година в цялата страна. Те ще продължат до 3 март, деня на подписването на Сан-Стефанския мирен договор, който върна страната на политическата карта и окончателно освободи България от турско робство.